За да се справи с многото инфектирани и липсата на места, Благоевградската болница започна оборудване и на отделението уши, нос, гърло. Поставихме кислород във всяка стая. В момента даже чакаме една помощ болнични легла и се надявам до ден-два да бъдем готови и да разкрием и това отделение. Леглата за болни от COVID ще бъдат 15, като отделението ще бъде разделено на две – за пациенти с доказана коронавирусна инфекция и за неуточнени болни. Проблема като навсякъде е с кадрите. Липсват лекари, медицински сестри са малко, но се надявам да го оборудвам и да започне, като разбира се и занапред ще търсим и лекари, и медицински сестри. Виждате, все пак тая зараза расте. Нуждата от болници расте. Трябва да се подготвим за 3-4 години напред, че ние ще бъдем в това положение. За да се справят с кризата, общинските кметове въведоха редица мерки. В почти всички населени места в областта мероприятията, включващи струпване на хора, са въведени до абсолютен минимум. В Гоце Делчев въведоха вечерен час за учениците, а в Благоевград затвориха дискотеките. Трябва да бъдат затворени, защото според мен там е разводник на вируси, микроби и по някакъв начин децата трябва да бъдат опазани. Защото след дискотека на другия ден отиват на училище или в университета и съответно разнасят заразата там. Трябваше по-рано да се случи. Директорите на училища са в готовност да преминат в онлайн форма на обучение, ако това се наложи. Нито предходни седмици, нито към днешна дата имаме искане от страна на директор на училище за преход в електронна среда от обучението. За момента обаче процентът на заразени учители и ученици в Благоевградска област е под 1%, което не налага извънредни мерки.